Днес ще направим едно малко по-различно видео за огромни примамки. Примамките на Westin. Ще тръгнем от малките размери до големите буци. Ето се такива примамки ловят в Швеция щуки. Аз мятах с много малки силикончета. От този тип ми бяха най-големите. Хората мятаха с такива примамки. Вижте го, това си е, дето се вика, лакът примамка. Много интересна игра имат и вдигат рибите от 7-8 метра дълбочина, понеже се виждат, тук има червено, виждате каква огромна пета има, това нещо прави страшна вибрация. Отделно се виждат от далече, щуката седи отдолу и се дига нагоре, когато види такава голяма плячка. В тия студени води определено тези примамки, щуките ги предпочитаха пред дребните силикончета, въпреки че успях да взема и някоя друга риба голяма с малък силикон. Но сега сме тук, за да гледаме големи буци. Това е нещо също много интересно. Westin Platypus, така наречената птица-човка. Прилича много на един модел на Залт. Той е джърк, но това нещо е воблер. Нямам си представа каква му е играта, но този платипус е 19 см и тежи 94 грама. Представете си какъв тупан. Заредили сме доста големи силикони и примамки в Twitch Fishing Shop-а, така че да може да дойдете и да ги видите за хората, които, въпреки че са малък процент, да могат да дойдат и да видят тези примамки. Това задължително трябва да се тества, но за него трябва да има дълбочина и голям водоем. Ако го метнем в аквариума, направо ще го струши. Булстиза е 30 см и не се знае колко тежи, но така като го гледаме, сигурно над 100 грама и той. Като при него, как се монтира, сега ще ви покажа, на Westin си имат стингери, сега ще ги тестваме и да ви покажа как се монтират. Не съм сигурен дали взех малките или големите. Да, тия са 15 см, това са най-големите стингери, сега ви показвам как се монтира стингера. Ето така се забива в муцуната на рибата, след което виждате тези пинчета с контра. Едното се забива тук в главата, опъвате го и го забивате. Това също нещо може да го направите и на по-малък силикон. Ето и тук, на опашката. И вече имате работеща примамка. Ето го как седи цялото нещо. Когато щуката захапе силикона, стингерите се пускат. По този начин не се къса силикона и щуката не се откача, защото дори да скочи и да се превърти, не е статично като на воблера, за да може да се откачи лесно от пъста си. Другото нещо, което трябва да се внимава и е честа грешка, особено при начинаещите, е да си закачат карабинката ето тук за муцуната. Реално тук е тирбушончето, вие трябва да закачите на тази халка, която е стингера, а не да закачите за тирбушона, защото тогава може да ви отплува силикона. Ако напрежението е тук, при дърпането и ако се освободят и двете куки, при дърпането може да си загубите силикона, а тези силикони са скъпи и може да си ги ползвате доста време, много трудно се разкъсват, защото са адски големи. Вече стана щукарско време и ни заваля. Отваряме малкия Булстиз, който вече е 18 см, наполовина на този големия, който ви показах. Ето го как изглежда силикончето с перчици. Това вече е по-поносимо, дето се вика, и аз бих го мятал този. 18 см е, може да се мята и с обикновена щукарка до 40 грама. Трябва да видим дали 12 см стингер ще стане за него или трябва по-малък. Част от тези примамки ги има само в Twitch Fishing Shop-а. Някои от тях не са идвали изобщо в България. Поръчали сме си ги от Westin специално за нас, да видим дали ще стане. Ето тук се вижда, че този стингер няма да стане, трябва много по-малък. Така може да си го измерите и да си го напаснете. Това става с малко стингерче или само с единичната кука. Ето по този начин. Трябва да търсите такъв стингер. Имаме и такива, които са с една кука. Много готино силиконче. Става и за офсетка е пригоден. За обрасли места. Много ефективен именно заради голямата си пета. И отзад имате логото на Westin. Това придава една много добра игра на самия силикон и щуките усещат вибрацията отдалеч. От Westin са помислили за офсетката как да минава, вижте перката горе е двойна. Така че да не минава през нея и да не я цепи, което е доста иновативно като дизайн и аз сега го забелязвам за първи път, ако трябва да съм честен. Предлага се в много различни цветове, може да го видите на twitchfishing.com.
ето това ще е много лови цвят. Черно, с зелен брокат и с червени ивици. И виждате опашката. Не случайно опашките ги правят по-ярки и по-привлекателни, именно защото щуката ги следва отзад. В Швеция го видях това нещо, следва доста отзад, даже имат един силикон, в който може да се сложи голямо брокатено кръгче, което се вгражда в опашката. Именно заради това последване и да провокира штуките да ударят. Но този силикон е такъв, ще си взема със сигурност. Продължаваме с най-честата и най-срещаната храна на штуките. Това е именно червеноперката. Е, тук са направили огромна червеноперка, пак с яка опашка. Виждате колко е жив силикона и е много реалистично. Помежду другото, в Швеция, понеже бранда е скандинавски и хората го предпочитат пред Savage Gear, не че го предпочитат, ами повечето им така ми това, което забелязах, са на Westin, отколкото на Savage Gear. Имат и на Savage Gear, но си уважават своето на Westin, специално проектирани за големи штуки. Ето я реалистичната червеноперка, която е, както виждате, 18 см. Доста здрав силикон, с релефни люспи, супер реалистично и настискане точно с плътността на рибка. Продължаваме с Shad T Slim, един силикон, на който аз хванах риби. Този е 22 см, онзи моя беше два пъти по-голям. Ще ви го покажа на снимка с штука. Много по-лесно се води дори и с по-лайтова штукарка, именно заради формата. Вижте този, например, колко е дебел и вижте слима. Направо то може да се наложи 6 пъти на дебелите тупани. Дори и при по-малък размер слима пак е 2-3 пъти по-тънък. Формата на шат си я има, само че е доста по-тънко и отново с така голяма опашка и прави невероятни движения. Единственият минус на този силикон е, че при мятането той е доста по-гъвкав, по-жив и куките се оплитат. Това, което открих аз като минус, докато ползвах този силикон спрямо другите големи топалки, но не ви боли толкова рамото, като мятате тези. Тук имате още един Shad T Ease. Този път този е с по-голям корем. Има формата, нали, на червеноперка, каракуда, по-кръгла рибка, не толкова издължена, който се монтира по същия начин. Може и с джиглава, може и тройката да минава отзад на гърба. Така с единичен стингер. И куката застава по този начин. Коремчето отдолу е чисто, ако има закачки да го влачите така и куката да се държи отгоре. Друг интересен силикон е Bull Tease. Тук го имаме в цвят на штука. Когато штуките са капризни и не искат голямата опашка и силни вибрации, съм забелязал, че така наречения Curly Tail, тая изкривената опашка, или както ние преди му викахме Twisterчето, работи много добре. Както за костур, така и за штука. Това прави едно такова движение, не толкова ярко и водява штуката. Отново имат тази система, която са и разделили горната перка на две, така че да не се разцепва от куката. И това е много ефикасно, това са примамки за големи штуки, но нямате никакъв проблем да ловите и штуки по 7-800 грама, кило и половина налитат на тези примамки. Виждал съм го с очите си, дори и на това може да хванете штука килограм и половина. Често пъти, когато штуките не са в настроение да хапват, атакуват по-голяма примамка заради територията. Мислят я за друга штука и просто отиват и я блъскат. И когато имате две тройки, често това блъскане страни с главата се закачва. Имаме още едно платипус, че съм взел да ви покажа. Всички цветове на платипуса може да ги намерите къде? На twitchfishing.com. Ето го платипуса. Доста грозничък, точно като залта, и да се надяваме и толкова ловист, защото залта е в топ 3 джъркове, а това с тая форма съм сигурен, че ще е доста интересно. Просто трябва да го тестваме. Вижте отзад, като на птицечовка му опашката, заради това идва и това име платипус. Има две степени на лопатката, т.е. може да гази на по-плитко, може да го свалите да гази и на по-дълбоко. Това трябва да го тестваме. Сава ли? Но ще го тестваме със сигурност. Даже може би още сега, докато вали. На лопатката си пише гази от метър до 4. Как постига това нещо? С тези две халки, които ви показах. Тук с тая халка гази на метър, тая вече го кара да дълбае много.
Това ще е доста успешна примамка. Интересното е, че и Twitch Fishing въдицата успява да го мята и да го води доста добре този топанин. Има жесток роулинг екшен на много бавна проводка, точно това, което водява штуките. След като снимахме птицечовката, сега отваряме да видим тук по-човешките силикони. Същите силикончета Boosties ги има в малки размери. Вече тук са и подходящи и за бели риби, и за костури. 9,5 см в различни цветове. Ей, то е много як. С тази петичка със сигурност ще лови. Ще ги тестваме задълже. А тук има и Shad Tees, които са с готов монтаж. 5 грама джигова глава, която е перфектна с куките на Westin. Има и лаймово силиконче, което ще си заприходя аз. Има ги и те с опашчиците. Curly Tail. Това трябва да го вземе и в големия размер задължително. Добри, заеми се с тая задача. Ти си по големите топалки. Добрият отдел големи топани. И тук вече има едни много интересни костурчета, които аз за първи път виждам. Сега ще ви отворя, ето ги Shad Tees. Са два различни лайма. Един по-тъмен и един по-светъл. 5 грама глава с 2-0 кука. И супер реалистични костурчета, които ги има в два размера. 9 и 7 см. Какво представлява костурчето? Виждате, опашката му е обърната наобратно. И тук има ето това ръбче, което допринася за много по-плавната игра. Тези силикони, вижте къде е направена да се монтира джиг главата. Тези силикони могат да се влачат по дъното и опашката им да играе, защото е обърната наобратно. Ако беше така, щеше да се забива в тинята и нямаше да може да играе. Ако примамката е така, но по този начин може да го тътрите по дъното и то с опашката да рови и да дига матилка. Много интересно костурче, задълже ще се пробва и за костур в този малкия размер и за штука в по-големия. Общо взето има доста добри силикони Westin. До тук са силиконите, имат и много интересни клатушки. Тези клатушки са с голям обем. Great Heron 22 грама. Не е направена от метал, направена от пластмаса. Те са безшумни, Silent. Летят много, тази 18 грама, вижте размера, и са доста обемисти. Ако някой ги е ползвал, моля да пише в коментарите какво смята за тези клатушки, защото аз съм ги виждал само ей така. Мога само да гадая каква е играта им, но ще ги тестваме и тях. Тук има още един интересен силикон, казва се Twin Steez Pegalic, който отново е много реалистичен, вижте какви перки има. Освен, че перките са супер реалистични и му играят и перките, освен опашката, има и супер ясно изразено хрило, което прави по-добра чупка при пропадането. Много интересен силикон. Ето тук има едното пречупване, тук има второ и е, силикона е така наречения пасивен. Това му е играта. Няма доста интензивна игра за по-мнителни риби. Това мисля, че ще е страхотно. Както за штуки, така и за трофейни бели риби. Ползват се най-вече с лайфскопа, да ловят трофейни бели с тях. Много ефективна примамка с 3D пластмасови очи. Твърди. И това го имаме в различни цветове. С оранжев корем, син гръб. Много интересни. Имаме и големите топалки, които ви ги показах преди малко. Толкова за силиконите, сега ще ви покажа и воблерчетата, които съм ги показвал и друг път. Само искам да ви обърна внимание на костур, който съм сигурен, че ще ловиш тук. Ето го как изглежда костурчето. Супер реалистична примамка, гази от 0,5 до 2 метра. Перфектната дълбочина за штука е това нещо. Точно с профила на костур. Както знаете, костура е една от основната храна на штуката. След сланчака, разбира се. Той е още по-лесен за хващане. Джъркбейтчетата, тях може да ги видите в предишното видео на Westin. И не на последно място, камерата. Говориме ли за Westin? Ей, как заваля. Направо и тук и в контакта вали, така че трябва да приключваме бързо. Ако не сте гледали клипа за най-леката камера в света, може да го направите ето тук долу в коментарите или ето тук в това прозорче. Линкове за всички примамки ще оставя в коментарите. Това нещо хванах с него
риба на 7 метра и на 7 метра в прозрачна вода и се видя все едно е бял ден, въпреки че беше мрачно и отвратително време, както е в момент. Ето го кадъра, в който ясно се вижда как пропада силикона и щуката идва отстрани и го взима. Невероятно нещо. Прецаках си риболова, за да хвана този кадър, така че се надявам да ви хареса. Изгледайте го целия. Thank you.